Здравейте, приятели! Днес ще направим един разклад на тема как се променя вашия живот и какви хубави събития ви очакват, какви уроци сте научили, нали ще бъде така дълбоко. За целта съм приготвила варианти 1, 2 и 3. Изберете си вариант. Може да изберете всичките варианти и съответно за тези, които докато ви избирате вариантите, за тези, които искат да попаднат в езотерична школа Валкирия. Има 3 начина на постъпване. Единият е като станете спонсор на канала в YouTube. Има 2 такси, 30 и 50 лева на месец, като между в обслужването няма разлика, тъй като имам ученици, които смятат, че 30 лева са малко, имат по-големи финансови възможности и тази такса е за тях. Така че тези хора, които нямат големи възможности, си плащат стандартната такса 30 лева. Втория вариант е през групите във Viber, като там има указана сметка, както и по всяко видео е сметката на езотеричната школа, в която можете да правите своите преводи за месечните такси, както и през Facebook групата, която се казва група Езотерична школа Валкирия. Нейните линка за достъп също се намира под всички видеа на канала. Който се запише в момента в Езотерична школа Валкирия, започва от раздел Инициации, като усвоява ключа Валкирия. Инициациите, които са до ключа Валкирия, се гледат 40 дена, като 9 дена се гледат осъзнато и 40 дена се спи на тях, а останалите инициации вече се гледат на кой колкото му е приятно и можете да спите на цялата плейлиста. Това ще бъде полезно за вас. След това всеки започва да учи от раздела, който му е приятен. Дали таро, дали теория, упражнение и практика и прочее. И важното е никой да не се състезава с другия. За тези, които нямат материална възможност и искат да учат, достъпът в Viber и в Facebook е такъв, който може да бъде безплатен. Който има възможност, може да внася колкото може като дарение за школата, а тези, които нямат възможност, учат и после, когато имат възможност, тогава ще започнат да се включват и да помагат финансово за развитието на тази школа. И така, избрахте ли си вариант? И да видим първи вариант. Първи вариант започваме с това, че вие сте в процес на много голяма трансформация, тъй като първа карта при вас, това е Архангела Хаях. Това означава, че вие се освобождавате от страдания. Вие сте човек, който е минал през много мъки страдания, сте били доста емоционална личност, може все още да сте, но сте в трансформация, в която се отучвате от това нещо. От вашия живот изчезват страданията, вие се учите да гледате живота по нов начин, чувствате промяната, виждате как със всеки изминал ден вашия живот става все по-хубав и по-хубав. Със всеки изминал ден вашия живот става все по-хубав и по-хубав и вие ставате все по-позитивен и по-позитивен човек. Ако все още сте в енергията на страданието, то Хаях го примахва и го изпраща там, откъдето е дошло и вас ви очакват положителни промени. Така че много от вас може да са били в застой и този застой да ви е създавал трудности и страдания, да сте се ядосвали или да се изпитвали вашето търпение,
но сега вече колелото се завърта, започва положителната промяна във вашия живот и вашите проекти, които ги имате, които са били в застой, не сте могли да ги осъществите, сега ще започнат да се осъществят. Ябамях, това е подобряване на отношенията в семейството, подобряване на отношенията с партньора, подобряване на отношенията с колегите, подобряване на финансите, успешно намиране на работа, успешно плащане на дългове, успешно пътешествие, успешна смяна на местожителство, успешна смяна на работа, успешно повишение, всичко, което е било в застой и ви е мъчило и тормозило, сега ще се раздвижи успешно намиране на жилище, успешно отпускане на кредит, ако сте чакали много дълго, или покупко-продажба, която много дълго време се е бавила, или документи, ако сте чакали някакви, нали, успешно. Или може да сте имали дълго заболяване, дълго време да сте се мъчили и мъките да са ви били физически от здравословен характер и сега успешно подобряване и оздравяване. И Елиел, това е семейно щастие, благополучие и просперитет и означава, че ще има разбирателство в семейството, между членовете на семейството. Ако имате лоши отношения с вашите деца или с вашите родители, с вашия партньор, постепенно ще започне затоплянето на тези отношения и във вашето семейство започват да настъпват положителни събития. Повишаване на доходите, придобивки, радост, хубави събития. Също така ви се възстановяват правилните контакти и тези, които примерно са сами и не могат да си намерят успешна любов, това е успешното намиране на любов. Тези, които са самотни и нямат приятели, нали, правилните контакти, това означава, че ще си намерите приятели, ще има положителна промяна във вашия живот, защото ще влязат позитивни хора, нали, сватба, сбъдване на мечта, подкрепа на нужните хора, когато примерно отидете да работите някъде и там са правилните колеги, тези, с които ще се разбирате, с които ще работите много добре. Гавриил, това е благата вест, това е за тези, които примерно искат бебе или чакат бременност или успешно забременяване, успешно раждане, както и благата вест може да бъде относно работа, проект, приемен изпит. Нали, важна за вас новина, която чакате с нетърпение. Сихях, това е изцеление от енергийни вампири, от вашия живот изчезва умората, липсата на желание да правите каквото и да било, когато сте изтощени, когато нямате сили да направите, да си вършите задълженията. Това е когато сте жертва на енергийни вампири, нали, такива хора, които ви източват, нали, това нещо се заминава и се възстановява вашата енергия, както и се вижда, че тук Сел възстановява справедливостта, като наказва всички хора, които се опитвали по какъвто и да било начин да магиосничат срещу вас. Това е победа срещу враговете. И изцеление от негатив. И всевъзможни порчи, проклятия, завист, злоба, сплетници, завистници, ненавистници, съперници, всичко си заминава от вашия живот и вие ставате победители и се вижда, че вашата защита е така доста добра. Вие сте били човек, който е бил много склонен да жертва себе си в името на другите и сте били винаги доброто магаренци, човек, който върши всичко, който е навсякъде, който го търсят за всичко. Самите вие сте се учили, нали, сте били човек, който е жертвал собственото си лично време, собствените си средства в това да помагат безрезервно на другите и сте срещнали черна неблагодарност за това нещо. И съответно това нещо от вашия живот се заминава, тъй като вие учите в момента урока, в който да се научите да давате с мярка, т.е. да спазвате закона на равновесието и кой колкото на вас ви е дал, толкова и вие да му дадете и да не вършите непоискано добро.
както и да не вземвате функциите на своите близки, на своя партньор и да вършите всичко сами, после да се оплаквате, че никой нищо не прави, само вие движите. Както и нали, това, когато имате такова нещо, нали, като спасител, синдрома си спасител, който после става жертва и минава в фазата агресор, защото се ядосва на живота си, вие сте привличали партньори, които са били недоразвити и инфантилни, които са ви ядосвали, късали са ви нервите, привличали сте това с проблема с родителите на партньора, без значение мъж ли е жена. Нали, човек, който се е държал инфантилно, чакал е всичко за вас, чакал е всичко вие да правите и вие сте се борили и сте се старали прекалено много за него. И сте привличали хора, които са били алчни и са ви ограбвали. Вие сега учите урока, като се учите да си цените, минали сте доста уроци по самоуважение, сблъскали сте се с предателството на различни хора, които са се оказали алчни, завистливи. Нали, при вас има прекомерна доброта и наивност, където си мислите, че вие като сте добри, на никой нищо лошо не правите и хората са същите. И поради тази причина сте научили уроците от предателството, както и това, нали, да видите как хората се опитват да заграбват това, което е ваше и не си подбират средствата. Сега сте в периода, в който си отваряте очите и се учите да стоите здраво в център и да отстоявате себе си. Затова може да имате различни провокации, в които някой да ви провокира, да ви ядоса, да ви разстрои, да се опита да ви обиди, да каже нещо лошо за вас. И това всичко е от завист, както и самите вие сега се учите да се цените, възстановява ви се самочувствието, започвате да разсъждавате от мисълта, върху мисълта и темата, че заслужавате най-доброто и се учите как да си угаждате, тъй като досега винаги са ви ограбвали, винаги сте живели за другите и никога не сте имали нищо свое, тъй като все някой ви го отнемал. Също така сте били човек, който доста се оплаквал и сега се учите да мислите позитивно, като се учите да не мрънкате, да не се оплаквате и да не се карате с другите хора за това, че не сте доволни от живота си. Учите се също така, вместо да недоволствате срещу някой човек и нали, да се страхувате да му кажете какво мислите, да си мълчите и просто да трупате в себе си, нали, това недоволство и да се оплаквате на другите хора от този човек. Сега се учите да казвате какво искате и виждате, че има два типа хора. Тези, които ви уважават, когато кажете извинявай, обаче това, което ти правиш на мен не ми харесва. Тези хора променят начина на поведение, а тези, които не променят нищо за това, че вие не се чувствате щастливи и удовлетворени от техните постъпки и поведения спрямо вас, те не ви уважават и вие се учите да подбирате хората в своето обкръжение и да ставате по-безкомпромисни, да изхвърляте тези хора, които ви носят нерви, дертища, проблеми, използват ви, не ви уважават, говорят ви зад гърба и влошават качеството на вашия живот. И излизате вече от депресията, тъй като се вижда, че тук сте били доста дълго време в негативни състояния, негативни депресии. И тази депресия е дошла, защото сте преживели разбито сърце. И сега в момента се възстановявате, като разбитото сърце не е задължително да бъде само от нещастна любов или предателство и поредица от неудачни връзки, както разбито сърце се случва и когато примерно сте се провалили, имали сте някаква мечта и тя се е провалила или приятел ви е предал, или вашето дете постъпва лошо с вас, или вашия родител ви е предал и нали вие сте минали през тази енергия на разбитото сърце. Обаче всички тези трудности, които сте минали,
Нали, това са уроци, които учим и те ви учат да бъдете победител, да отстоявате себе си, да бъдете в център и вие сега тепърва влизате в един период, в който вече заслужено ще берете плодовете на своя труд, тъй като нали, преди човек да му се случи нещо хубаво, винаги минават някакви такива мъки, изпитания, страдания, трудности. И това е в системата добро и зло, за да може конкретният човек да се научи да цени това, което има. И също така, вие ставате човек, който се учи да служи предимно на себе си, на висшите сили. Това е при откриването на мисията във вашия живот, възстановяване на целостта със себе си, намиране на правилната работа, намиране на правилните приятели и поемане по правилния път, както и когато вие се учите да се радвате на живота. Сега се учите да приемате нещата с хумор и поглеждайки назад, ви е доста забавно, нали, какъв забавен човек сте били преди, как сте разсъждавали, за какви неща сте страдали и даже се смеете сами със себе си. Предстоят ви много хубави събития, предстоят ви хубави моменти с близки хора. Вие ставате като магнит и ще привличате такива положителни хора, с които да се забавлявате, да си изкарвате добре, да е весело, да е хубаво. Изчезват тези хора, които се опитват да ви уязват, да ви обидят, хората ви харесват, ценят ви, това, което вие правите, се цени, се харесва от тях и получавате награди, подаръци, получавате похвали на тези хора, които са сега, нали, тук се разделят тези от първи вариант, се разделят на два етапа. Тези, които вече така са доста напред в положителната енергия и вече имат така доста положително мислене, доста положителни промени и стоят така доста стабилно в център, както и втория вид, които са в началото и тези, които са сега в началото на промяната, им е малко странно, че им се случват хубави неща, не могат да повярват, още го има страха от провала, страха от отказа и все още не могат да повярват, че заслужават това нещо. Заслужавате го, промяната предстои и ще бъде хубава. Вие сте сияеща звезда, което означава, че ви очаква успех във всяко едно начинание, с което се захванете. Всеки изминал ден вие се харесвате все повече и повече. Радвате се на живота, живота ви става позитивен, хубав, вашите мечти се сбъдват, вие получавате това, което искате, получавате резултат, хората ви ценят и сте щастливи, получавате свобода, свободата да живеете без мъки и страдания, получавате свобода да правите това, което искате, получавате свобода от негатив и магични въздействия, свобода от проблеми, т.е. всичко, което в момента ви притеснява и ви тежи и ограничава вашите действия и ви пречи да правите това, което искате, в момента се заминава и вие започвате да живеете щастливо, тъй като е дошло време вече заслужено да получите рай на земята, т.е. висшите сили са доволни от вас и са ви приготвили изключително много награди. И от вас се иска да продължавате да бъдете добри хора, да се изцелявате, да вървите напред, да мислите позитивно, да правите добри дела, когато можете, но вие вече учите урока, че не трябва да правите добро дело, жертвайки себе си, а само добро дело се прави от изобилие, т.е. когато няма да бъде трудно за вас да го направите това нещо и хората около вас ще се възхищават колко сте добри, колко сте красиви. Вижда се, че това е успешно завършване на ваши проекти, когато примерно изглеждате прекрасно, харесвате се, заобиколени сте от любящи хора, от хора, на които да разчитате, очакват ви хубави новини, в семейството ви настъпва мир и хармония
и се сбъдват мечтите. И тук се вижда, че висшите сили като цяло ви направляват, направляващата сила на висшите сили, и това се показва, че се отключва вашата интуиция, вие усещате нещата, усещате закрилата на висшите сили, ще бъдете свидетели на много чудеса, когато ясно ви показват висшите сили, че са с вас, и като с вълшебна пръчка как ви се разрешават различни проблеми, как ви се сбъдват желания. Просто живота се променя и вие излизате от семейните модели на бедност, на трудности, на мъки, страдания. Освобождавате се от това да привличате такива партньори, които е имал във вашия род. Спирате да търпите това, което преди сте търпели. Освобождавате се от семейни клетви, от чуждата карма, която плащате от вашите предци. Освобождавате се от зависимостта на хора от вашето семейство. Примерно, нали, има такива ситуации за такива хора, които им се налага да живеят на едно място и не се разбират, и не могат да се разделят. Нали, това вече настъпва освобождение и вие ще се освободите примерно от тези хора, с които живеете и не се разбирате, обаче не можете да тръгнете напред, ще изчезнат скандалите от вашето семейство, неразбирателството, това, което преди ви е държало във враждебност с близките, сега ще изчезне. Изчезват вашите вредни навици. Това е период, в който вие ще успеете да започнете нов живот, да откажете примерно цигари, алкохол, дори хазарт да имате, ще се освободите от хазарт, от наркотици, както и ако има такъв проблем във вашето семейство, от ваши близки, той ще изчезне мързела и нежеланието да движите напред. Това ще изчезне също и се освобождавате от миналото, от негативните спомени, тъй като много от вас са живели изключително много в миналото и в това какви лоши неща са им се случили, как са страдали, кой какво казал, кой какво направил. И когато човек нали, мисли непрекъснато едно и също нещо и го привърта през главата, всеки път го прави по-драматично, докато в един момент нали, миналото стане неузнаваемо и човек сам го прави по-лошо, отколкото е било, и по този начин страда. Също така, вие излизате от тази отбранителната позиция, където чакате непрекъснато някой нещо лошо да ви направи и да постъпи лошо с вас. Нали, това е период, в който вие ще осъзнавате собствената си сила, ще осъзнавате, че сте господари на живота си, че живота ви върви благодарение на това, че вие взимате правилните решения и ще работите много по въпроса да определяте какво реално искате и какво не искате. Много ваши желания, които преди така психопатски сте искали и сте страдали за тях, ще отпаднат, защото не са били ваши, а са били такива родови програми и програми на вашите родители. Сега ще влезете в период, в който ще се чувствате свободни и ще излезете от това, където се чувствате длъжни на другите и ще осъзнаете, че на никой с нищо не сте длъжни и че заслужавате да живеете така, както вие самите искате, и ще изберете този път и ще изчезне тази агресия, където сте по-тънко обидни, някой нещо ви каже, вие го разберете неправилно и правите драма или скандал или атакувате конкретния човек. Също така ще излезете от зависимостите, от зависими отношения, от ревност, от желанието да командвате своите близки или любими хора, да се налагате, да бъдете жестоки и да контролирате другите, както и ще започнете да проектирате върху другите по-хубави проекции. Т.е. нали, всеки един човек е огледало на другия и т.е. ние виждаме в другите само това, което имаме в себе си. И т.е. това, което на нас не ни харесва в другите, са нашите собствени недостатъци, а това, което ни харесва, нали, са нашите предимства и ние ще започнем да виждаме все по-хубава и по-хубава картина. И се вижда, че се отваряме за гостоприемство, да бъдем добри, щедри,
прощаваме на себе си, изчезва агресията, обидата към другите хора, поемате отговорност за живота си, поемате личната отговорност за своя живот и започвате да приемате другите, да се разбирате с тях много по-добре и затова партньорските отношения и взаимоотношенията с другите членове на вашето семейство ще бъдат много по-хармонични и ще имате възможност да имате щастливи партньорски и семейни отношения. Ще изчезнат скандалите, недоразуменията, също така ще станете много по-толерантни и няма да бъдете толкова критични и командващи спрямо другите, изискващи. Ще се сдобрите с много хора, с които сте били в лоши отношения, а те са важни за вас и ще се научите да си помагате един на друг и да приемате помощ. Тоест, вие сте човек, който е научен да дава на другите, но не е научен да приема. И сега ще се научите и да приемате. Ще се научите да приемате подаръци, помощ, комплименти, похвали. Ще се научите да приемате помощта на висшите сили, както и ще се научите да приемате изобилието на цялата Вселена и затова това е периода, в който вие вече влизате в живота в изобилие. И тук това е изненадата. Тези уникални карти са на Галина Венера и нали съм ги сложила, за да видим какви изненади и какви уроци научавате. Любов към себе си. Успешно партньорство ви очаква. Също така ще имате много добри новини, съобщения от любим човек, движение напред и нагоре в кариерата, запознанство за тези, които си търсят партньор, за тези, които примерно нещо са се били издърпали, са били разделени, сдобряване, планиране, т.е. ще имате нови планове. Това е момент, в който каквото и да планирате, абсолютно всичко ще се сбъдне, затова планирайте. Това е духовната връзка, в която изграждате нови отношения с близките на много по-високо ниво, възстановява ви се връзката с висшите сили, с вашите закрилници, получавате защита, израствате и вие все по-спокойно и дълбоко ще разбирате смисъла на живота, очакват ви материални резултати и престиж и любов. Така че първи вариант, супер сте. Така, втори вариант. Втори вариант започваме с Архангел или Миях. Архангел или Миях, това означава изцеление от зависимости, от емоционална зависимост, което означава, че вие страдате от несподелена любов, от разбито сърце или имате зависими отношения към някого, дали партньор, дали към дете, дали към родител и това ви създава дискомфорт, мъки и страдания, както и може да имате зависимости към храни и вещества, с които се борите. Или Миях ви изцелява и показва, че вашите мъки и страдания постепенно си заминават, вие влизате в хармония и това е период, в който израствате и тези мъки и страдания, които ги преживявате в момента, са от уроци и нали, вашата задача да израснете и тук Хазиел показва, че след това ще имате награди, когато преодолеете тези трудности, които ви измъчват. И също така Хазиел показва, че ще имате компенсации за различни загуби, тъй като вие сте минали през период, в който сте били ощетявани, може да сте преживели загуби, да са ви отнемани различни неща. Хазиел ви връща всичко, което ви е отнето и вие ще бъдете компенсирани и това е момента, в който тръгвате нагоре. И е много важно да оставите миналото в миналото, за да нямате такова емоционално страдание. В смисъл, че нали, емоционалното страдание, примерно, някой ви е ограбил, предал или постъпил лошо с вас и вие страдате, защо този човек направи така. Нали, вие ще бъдете възмездени, всичко, което сте загубили, ще се върне. Ако ви е предал нали, партньор, ще срещнете нов
и пак ще бъдете щастливи. Тук ви очаква семейно щастие, благополучие и просперитет за тези, които се борят за бебоци. Това е успешно забременяване, успешно раждане. Някой от вас, тук втори вариант, тъй като нали, става въпрос за беби, загуба и страдание, може да са преживели спонтанен аборт или загуба на дете. И нали, за това да страдат, не страдайте, защото следващия път всичко ще е както трябва и ще бъде успешно и всичко ще е наред. За тези, които са се развели или са били изоставени или предадени от партньор, нали, предстои ви семейно щастие. Нали, хубаво е, че този човек си е тръгнал. Когато някой напусне вашия живот, не бива да страдате, защото Вселената примахва този, който не ви носи щастие, не е достоен за вас и иска да ви изпрати този, който да ви обича, наистина. И затова нали, трябва да бъдете спокойни, да имате по-голяма увереност и вяра във висшите сили, че всичко се случва за добро и да не страдате толкова. Нидхаях е успешно учене, разкриване на тайни, т.е. ще имате различни прозрения, ще ви се отворят очите, това, което не сте виждали преди или сте живели в заблуди, това ще се промени, вие ще започнете да виждате хората в истинската им светлина и затова ще има промяна в вашия живот на приятелство, в смисъл, че някои хора сами ще си тръгнат, защото вие ще ги изгоните, а други ще си тръгнат самостоятелно, защото няма да сте им вече удобни и изгодни да ви манипулират и да ви използват. Съответно в партньорските отношения вие сега сте в период, в който се учите да искате повече, нали, да искате най-доброто за себе си и за това за тези, които в момента търсят партньор, ще отнеме малко време, защото Вселената винаги изпитва. И вие трябва да знаете ясно и конкретно какъв партньор искате, да имате такава картина. И когато нали, започва любовния период на един човек, първо се появяват различни партньори, които, нали, кандидат-партньори, които не са особено подходящи, които за нищо не стават. След това се появяват такива, които горе-долу биват, после нали, почти биват и накрая вече се появяват такива сериозни, където да избираш. И съответно от вас се иска да не бързате. Нали, не е толкова важно да хванете някакъв партньор, за да не, колкото да не сте сами, а да искате най-доброто. Като го виждате отначало човека, че не става, не влизате в тези отношения, защото хората са такива каквито са и не се променят. Учите такива уроци. Нали, това е периода, в който може, ако не знаете какво искате да правите, да определите какво искате да правите, да учите успешно взимане на изпити. Ловях е положителна промяна в живота и това, което учите в момента, нали, ще бъде успешно или нови начинания, когато започвате в момента. Това ще е успешно, но за тези нови начинания се показва, които имате, че ще ви трябват нови знания. За вас е важно да учите, да се усъвършенствате, да вървите напред. Шавакиян възстановява връзката ви с висшите сили и с висшия ви аз и във вашия живот започват положителни промени, тъй като вие ще спрете да жертвате себе си за другите, ще започнете все по-често да се запитвате какво искам аз, а дали това, което в момента го искаме е наистина мое желание. Ще се оттърсите от това, което ви е наложено от другите, ще спрете да угаждате на хората и да се стремите да се харесвате на всички. Нали, това заслужване на любов при вас ще изчезне, тъй като вие всячески сте се опитвали да заслужвате любовта на другите и много от вас може да са се раздавали прекомерно за своите близки и това идва, защото имате ниско самочувствие, което идва от детството и сте възпитани, че човек, за да бъде харесван, да бъде похвалван, трябва много да се старае. А сега ще видите, че нали, осъзнавате вече истината, че човек, който не ви харесва, колкото и да се стараете за него, той няма да ви хареса, просто ще ви използва и ще ви се подиграва. А когато някой ви харесва, то не е необходимо да правите кой знае какво, за да бъде с вас и се учите също на баланса. Рафаил е успешно изцеляване от болести, от емоции и трудности. Също така
вие сега сте в период, в който чистите своята агресия, тъй като твърде много време са ви мачкали, твърде много сте търпяли и вътре във вас има една такава агресия и към света, към себе си, към определени хора, които сте търпяли, нали, пренебрегвайки себе си. Сега в момента се изцелявате точно от това, както и примерно ако сте човек, който е склонен бързо да избухва, да говори неща, които не мисли, когато се ядосва, или примерно да стискате зъби, да търпите и после изведнъж да избухвате като вулкан и да става страшно около вас. Нали, това нещо си заминава, вие ще ставате много по-равновесени, ще се научите да си изказвате мислите, желанията при другите. Също така се вижда, че сте минали през доста голям стрес. Изчиствате се от стреса, от трудностите, от притесненията, това се заминава. Някои от вас може да са имали безсъние от нерви, когато са се чувствали напрегнати, други може от стрес така да са хапвали повече или да са пивали, за да се успокояват. Някои от вас може да са употребявали и лекарства, нали, за нерви, панически атаки, това се заминава и се заминава това, където тази програма, където вие вървите, седите на определено място, като замръзнали или в определени отношения, въпреки че е лошо и страдате. Примерно, намирате се на кофти работа, от страх да не останете без работа или от страх, че няма да си намерите друга, там ви мачкат, тероризират, унижават, не ви плащат както трябва, вие се чувствате зле, намирате се под непрекъснат стрес, здравето ви страда, вие страдате, ставате сутрин с ужас, че отивате на скапаната си работа или в скапаното си училище. Нали, това нещо си заминава и вие ще спрете да търпите, както и в такива кофти отношения с други хора. Дали в любов, дали в приятелство. Нали, вие нали, с идеята, примерно в любовните отношения, с идеята, че трябва да има мъж или жена и да съм във връзка и търпа всичко, каквото ми се случва. И да ме бият, и да ме мачкат, и да ме унижават, и да ме изневеряват, и всичко търпи. И после нали, се превръщам в човек, който е гневен на целия свят, на всички хора и на себе си. И на хората, които са го мачкали. Това нещо си заминава, изчезва вашето непрекъснато лошо настроение, защото ще вземете решения и самата съдба ще ви помага да направите положителна промяна в живота си. И при вас това страдание и трудности, които изпитвате, са от вътрешното желание да бъдете особени. Това идва от различното възпитание, особено религиозното, където се внушава на хората, че нали, ти си специален и особен, ако светът ти праща много мъки и страдания и точно ти се приборваш с всичко, точно ти изтърпяваш всичко, точно ти си преживял толкова удари в гърба и въпреки всичко, нали, още продължаваш да търпиш и намираш сили да движиш напред. Това нещо си заминава. При вас ще се появи бунт и вие ще започнете да имате желание да направите промяна в живота си, ще имате желание да премислите нещата и ще отсечете с брадва това, което е неактуално. И ще спрете вече да страдате. Нали, ще излезете от всякакви такива сапунени сериалки, където живеете в свят на интриги, където сте многострадалната Геновева, всеки постъпва лошо с вас, всеки ви предава и вие непрекъснато живеете в този филм и страдате във всички направления в живота си. Това си заминава. Очаква ви любов към себе си, нова любов, любов с партньора, с децата. Влизате вече в енергията на благодарност и радост. Нали, вижда се, че вие учите и започвате да учите вече чрез знание, просветление, тъй като имате Божий учител, който ви помага и ви води напред. Възстановява се също така и вашата връзка с вашите наставници, вашата интуиция се обостря, вие срещате такива хора, които са ви полезни, с които обменяте
полезен опит, получавате знания, имате желание да живеете, да мислите, да израствате, да правите нови неща, да творите и прочее. Очаква ви наистина истинска любов, в която ще имате истинска близост. Възстановява се вашето единство с Висшия съд, с Висшия аз, с Божественото начало. Изчезват тези травми, в които се чувствате самотни, изоставени, недостойни за щастие, тъй като много от вас ще излязат от такива деструктивни връзки, където са били мачкани и ще срещнат новата си любов, а тези, които пък са живели в разочарованието от предишни връзки и са живели в миналото и ще излязат също от това състояние и ви очаква истинска любов. А когато човек влезе в единство с себе си, му изчезне страха от самота, когато се чувства унеправдан, пренебрегнат, нежелан, необичан, захвърлен, ненужен, тогава хората, които са около него, започват повече да го ценят. Така че при някои, когато започнете вие да се уважавате и да се цените, когато спрете да се хващате като удавник за сламка за своя партньор, който до сега примерно е безчинствал върху вас, и когато усети, че можете да му духнете под опашката и да го направите пантилечо, тогава той ще започне повече да се старае за вас и на вас ви предстои настояща любов. Вижда се, че Вселената вече има милост към вас, вашия живот започва да се подобрява и с всеки изминал ден започват положителни промени. Вие излизате от това състояние, в което търсите такива партньори, които ви пренебрегват, които ви държат на разстояние, които не ви обръщат внимание. Това е вътрешна детска травма, когато детето, примерно като малко, не е било достатъчно обгрижвано от родителите си, не му е дадена нужната любов и то намира такива партньори, в които се научи да накара, опитва се да кара хора, които са студени, с които не се чувстват обичани, да ги накарат да ги заобичат. Това нещо си заминава, излизате от зависимите отношения, те си заминават, както и от гнева, скандалите и трудните и сложни партньорски отношения, излизате вече от ролите, преоткривате себе си. Това е периода, в който ще бъдете честни с себе си и ще правите само това, което искате, като вече няма да бъдете лицемери, няма да играете чужди роли, да живеете чуж живот. Излизате вече от хватките на страданието и започвате да се харесвате, защото при вас има страх пред вашите недостатъци и затова винаги поставяте себе си на по-ниско стъпало, отколкото другия човек. И при вас поставянето на хората на пиедестал води до липсата на уважение от тези хора към ваша страна и мачкането. И там, където смятат, че вие сте им длъжни или примерно попадате на хора, които са егоисти. Започва пълното изцеляване от ваши травми, които сте получили като обиди, разбито сърце, унижения, насилие. Освобождавате се от всички блокажи, които са ви блокирали и са ви пречили да бъдете успешни. Изцелявате се от травмите, от провал, страховете си заминават. И забравяте за всички обиди и унижения, които сте преживели. Всеки изминал ден вие ще хубавете, ще младете, ще се чувствате прекрасно, ще получавате различни комплименти от приятели, както от противоположния пол, както от партньора. Сега е дошло време за промяната и трансформацията, която сте живели, да получавате своето възнаграждение. И това е когато самите вие се възнаграждавате и се глезите, той другите започват да ви глезят. И освобождението от травми, от негатив, които са блокирали вашия живот и са ви пречили да движите напред. Сега вие ще движите напред и ще виждате, че всичко, което правите, е успешно, че вие сте прекрасни, че вие сте умни, талантливи, имате уважението на другите хора, уважавате себе си, радвате се на искреност,
към себе си, нали, вие ставате искрени към себе си, другите стават искрени към вас, ще се радвате на искрена грижа от другите към вас, както и партньор, нали, както казах, нова любов. Или влизане в здравословен егоизъм и вашия партньор ще започне по-добре да се грижи за вас. Очаква ви меден месец и приемане на себе си, на другите, такива каквито сте. Така че и тук, ето пак, нали, зависимостите. Освобождавате се от зависимости, очакват ви материални резултати, успех в всички отношения, и в любовта, и в срещите, и в подаръците, и в работата. Започвате нов цикъл в живота си, излизате от рамките, ограниченията и забраните, приключвате стари отношения, прекъсвате енергийни връзки, приключвате с стария начин на живот и започва сбъдването на вашите мечти, звездата и слънцето. Нали, това е реализиране на силно желание в любовта, като подкрепите звездите и светлите същества на всемира, както и слънцето, щастие, любов, топлина, споделеност, радост, семейен уют. Така, номер 3. И така, номер 3. Така, първият архангел е Езалел, той е утешение. Когато човек е минал през много труден период и е прикарал мъки, разочарования, страдания, бедност, трудности, предателство, когато човек може да е прикарал болест и сега се възстановява, когато е бил жертва на лоши постъпки от други хора и се вижда, че ремел, нали, Езалел изцелява и възстановява вашия живот, вашето здраве, вашата енергетика, както и Ремел наказва, като връща всичко, откъдето е дошло, и наказва всички, които са постъпвали лошо с вас. И Ориел показва, че във вашия живот настъпва светлина, семейно щастие, благополучие, просперитет. Ако сте били наклеветени, ще бъдете оправдани. Ако сте били жертва на лошо отношение, ще бъдете възмездени. Ако несправедливо са ви уволнили, ще ви компенсират. Просто мъките и страданията приключват и започва положителния период в живота. Ако дълго време сте били в бедност, в безпаричие, в безработица, нали, това е положителна промяна, очаква ви нова работа, очаква ви движение напред. А Салиях е успех в кариерата, в личната реализация, постигане на вашите желания, мечти, проекти. Михаел е с защита, нали, пълна защита, което означава, че ако сте били атакувани сериозно от врагове, тези врагове ще се разпръснат и вие ще ги победите и те ще бъдат много сериозно наказани и вие ще се радвате, като виждате Божията справедливост, тъй като вие ще бъдете в такъв период, в който ще виждате реално как висшите сили отговарят за вас, как ви пазят, как наказват, как ви помагат и как вие сте в пълна безопасност. Мелахел е вятър на промяната, което означава, че сега започва положителна промяна. И Сахиел са парите, което означава, че сте минали през труден период, в който парите са изтичали за различни, нали, са изтичали от вашия бюджет и от вашите джобови. Вие почти не сте ги виждали, имали сте много харчове, може да сте преживели и загуби. Сега вече влизате в периода, в който ще се сипят в изобилие, ще излезете от дългова яма, ще си платите дълговете, които имате, ако имате такива. Ако сте минали през труден период, в който вашия бизнес е страдал, сега нещата тръгват. Просто финансите се възстановяват. Сега излизате от периода, в който е трябвало да оцелявате. Вие просто сте оцелявали трети вариант, сте минали през много трудности и ви е било много сложно. Всичко е било умряло, били сте в безжизненост и буквално не ви се искало да живеете. И сте се били отчаяли от всякъде, тъй като е нямало никаква промяна, вие не сте виждали изход от ситуацията, били сте в дълбока депресия и буквално сте живели в кошмар. Живота ви е бил ужасен. Нали, това, което сте го преживели, си заминава
Нали, тук се вижда, че сте се страхували за утрешния ден, за живота си, за съдбата си, за децата си, за оцеляването си и сте се чувствали самотни, изоставени, нелюбими. Изобщо сте се чудили защо сте се родили, не ви се е живеело и сте били жертва на лошо отношение, т.е. нали, събрал се много гняв във вас, ненавист и сте били жертва и на лошо отношение от страна на други хора, на злоба, на завист, на ненавист. Просто нали, това, което виждаме тук, наистина е отвратително и нали, хубавата новина е, че е дошло време вече да изплувате и да излезете от този омагьосан кръг, в който сте се въртели, тъй като нали, тук се вижда една безизходност, като че нещата не са зависели от вас. И вие нищо не сте можели да направите, освен да търпите и да приглъщате, да се ядосвате, защо точно на вас ви се случват тези неща, защо точно вие страдате, защо при другите хора нещата се случват, а при вас не, как нали, вие сте жертва на обстоятелства, които не зависят от вас. И това нещо прекъсва. Нали, това е било част от вашата духовна одисея и част от вашето израстване, както и плащане за бъдещото щастие. Нали, някой път имаме грехове от минали животи, примерно карма, или имаме грехове, където сме постъпвали неправилно и трябва да учим уроци. И това се вижда, че тук сте платили доста солидна цена и общо взето трети вариант са минали призада, като почти през целия си живот бял ден не са видяли или просто последните няколко години или няколко месеца при някои са били кошмар. И просто е било страшно. Нали? За тези, които вече усещат, че излизат от дупката, тъй като тук пак се разделят на два варианта. Едните вече това е зад гърба им, нали, ада е зад гърба им, вече виждат светлината и положителната промяна, а другите първо им предстои да я видят. Така че тези, които още страдате и сте се отчаяли, че няма изход за вас и че всичко е кошмарно и страшно, нали, предстоят хубавите новини и хубавата промяна. И нали, това е просто част от вашата духовна одисея и вашия виж аз си го е написал това да го мине. Но нали, трябва да знаете, че всяко нещо си има края и когато сте минали през много големи изпитания, много големи мъки, после има големи награди. И се вижда, че напълно ви освобождават от трудности, от грижи, от проблеми, нали, от всичко, което ви е било смачкало, изведнъж ще изчезне и вие ще излетите свободни. Ще се родите за нов живот и ще започне всичко на чисто. И също нали, тези, които искат да имат дете, ще имат дете. Нали, при трети вариант има ново начало. Тук при вас има смърт, т.е. загубили сте някого. Нали, това пак раждане и смърт означава, че или сте загубили близък човек, този, който ви е родил, е загинал, или сте загубили нали, съпруг, примерно този, който ви е родил дете, или този, от който вие сте родили, или още по-лошо, може да сте загубили дете. Нали, това се показва, че нали, това е кръговрат и нали, се ражда там, където има изгубено дете. Това дете, нали, ще имате ново дете или спонтанен аборт, който е преживял, ще има ново дете. Нали, другите, които са загубили близки хора, нали, се изцеляват от травмата смърт. И се вижда, че сега тепърва ви очакват много успехи и много хубави събития. Вашите близки, които са минали отвъд, те не са мъртви, просто ние на земята идваме в командировка. Истинският наш живот е там отвъд, откъдето идваме. И когато легнем да спим, много хора нищо не помнят, защото нали, там в отвъдното правят неща, които не трябва да идват на земята като знания. Други имат такива интересни сънища, където виждат, че ходят и правят различни неща напред-назад. Нали, това е другия ни живот, там където реално живеем. И когато се събудим, нали, идваме тук на работа все едно. И си вършим
задачите, които сме си определили. И когато човек напусне земното си тяло, той добива свобода. И там в другия свят има много повече възможности и способности, отколкото има тук. И затова вие ще усещате как вашите близки, които са си заминали, как са с вас и ви помагат много повече. Вие сега ще се учите да бъдете щастливи, влизате в духа на творението, ще бъдете удохотворени, ще имате творчество, желание да правите нови неща. Това, което сътворите, ще бъде успешно. Излизате от мъртвата зона, в която сте били заседнали в отношенията с другите хора или вашите дела са били заседнали, или с партньора сте били в такава мъртва точка, в която вашите отношения буквално ни напред, ни назад и са били пред разпад, например. Но излизате вече от отрицанието на себе си, когато не се харесвате и живеете с критиките на другите хора. Тези травми си заминават, изчезва си агресията от вас, когато има гняв във вас или когато воювате с други хора и имате желание да им направите нещо лошо или желанието, когато искате да видите този, който ви е наранил, разгромен, нали, това нещо си заминава, както и желанието да обиждате другите, да ги атакувате, излизате от страшните истории, които са ви се случвали, излизате от това колело, което повтаря съдбата на вашите предци, то по най-страшния начин. Изчезват вашите страхове, приключват трудностите, вие сега си пренаписвате историята, като заменяте страшните истории с прекрасни. Изчезва борбата за власт, която водите с партньора си или с близките си. Както и тайния сговор, когато влизате в такива отношения, където са разрушителни, където страдате, това си заминава. Както и когато сте отхвърляни, изоставени, тук във вашия любовен живот ще има положителна промяна, тъй като, доколкото виждам, вие сте минали през редица нещастни, отвратителни връзки, в които сте били мачкани, предавани, отхвърляни, изоставени и прочее. И сте в едно такова мислене, че за ваш щастие на този живот няма. И нали така са ви отхвърляли и близките хора, и приятели, и деца може да са ви отхвърлили, не само любим човек. Просто сте преживели травмата, в която се чувствате самотни, изоставени, ненужни, непотребни на никого. И нали сте имали мисли, може би за смърт, в които сте се чудили какво изобщо правите тук на земята. И сега вече, благодарение на този опит, който сте придобили, вие се учите да бъдете толерантни към себе си, да си признавате грешките, да бъдете реалисти и да не се съдите, че сте допуснали грешки, просто да си кажете, така не се прави. Но тук нататък ще уча. Също така, когато започнете, нали сега ще започнете да се цените повече, да се обичате и ще изхвърлите хората от вашия живот, които имат недостойно поведение към вас. И тези хора ще започнат да ви искат прошка. С хора, които са ви обърнали гръб, ще се завърнат. Особено ако това са ваши деца, брати и сестри или родители, ще има подобряване. Както и за тези, които са пострадали много от несправедливото и лошо отношение или предателство на свой партньор, този партньор ще идва да иска прошка, обаче ви имате опция да имате по-добър вариант. И си помислете хубаво ли дали да прибирате нали, човек, който вече знаете, че ви е предавал и прочее. Или ако го направите това нещо като компромис, дайте му само единствен шанс и как стъпни накриво го изритете. Така, предстои ви щастлива любов, да се чувствате възлюбени, щастливи. Очакват ви даровете на
Вселената очакват ви награди, така че вие също се учите да получавате от другите. Сега в момента влизате в изправяне на енергиите и се изцелява вътрешния ви мъж и вътрешната ви жена. И очаква ви нова страст, нова любов или възраждане на отношенията, които са били в мъртва точка. И се учите правилно да се сливате с другия човек в правилни партньорски отношения, така че да не влизате в тези обсебващите и страдащите. И тук се вижда Луната, осветляване на тайни копнежи желания и важни истини, които ще научите. Очаква ви положителна промяна, възстановява се божествения ред и ще се случват такива важни за вас неща. Вие минавате в пречистване, излизате от мъките, от трудностите, от нещастията, събуждате се и влизате в енергията на изобилието и намирате собствения си път. Така че най-лошото вече ви е зад гърба, а най-доброто тепърва предстои. Аз естествено ви очаквам с добри новини. Чао, чао!